много щедър от към възможности за сериозни връзки, сериозни упражнения, то да ги вкараш едно много динамично изпълнение. Ето, допълнително се загрява състезателката. Най-неприятният момент в спорта е точно загубата на загряване поради бавене на съдийски оценки или на, поради други фактори. Но и това го има в нашия спорт. Всичко е готово за това изпълнение. Хубава скока с прихващане. Размахо. Грешка. И без да беше слязла. Си е много сериозна грешка. Опита се да балансира гимнастичката, но не и достигна малко, за да премине от другата страна на бруста. Много жалко, защото се вижда каква хубава постановка и аз ще загуби най-малко една точка. А и това балансиране на бруста, това изтърване не е страшно. Вишината не е голяма и гимнастичката усети, че е далече от уреда и не се опитай да не и върви, ще се препъни в магнезия и старва си бучката с магнези. Абе, разконцентрира се, да е груби грешки. Абе, много сложни упражнения. Ще го повтори, Хиндорф. Тук пак същата грешка, като при ниския прът. Не и достигна малко, за да премине по този начин и отскок. Не обтегнах, мисля, да. Все пак се събра. Довърши съчетанието си, но към момента Андраде от Бразилия води 14.050 и на точка и повече Хюсин от Египет. Ето виждате как няма как център на тежестта ти е от другия край, не от този, където трябва да бъде. И другата бразилка Сантос е на трета временна позиция. Остана само една гимнастичка, а именно Некрасова от Азербайджан, която може да се намеси в и да размести класирането.